Йога. Можеш ли да измисля? Добре. Както виждате, отключих нови такива, нови движения. Нови отключих и имаме нов член на семейството. Айде. Къде има храна? Вижте, прави. Айде бе. О, чакай! Извинете, забравих да намаля телевизора. Майко, надявам се да сте ме чули. Видите, просто... Ако не сте чули, пак ще кажа, за всеки случай. Ще кажа... Здравейте хора, аз съм Шоро. Аз съм Шаро. О, стига бе! Аз съм идиот беги, надявам се да ви хареса този клип, ако е така. Здравейте хора, аз съм идиот беги. Ето ще снимам втори епизод на Механик симулатор. Умирай. Сега вижте какво прави това. Включих две нови движения. Надявам се да ви харесат. Извинете пак за силния телевизор. Просто съвсем забравих, че съм го говорил. Гати. То тигър като някакъв дух. Виж? И тия богомолки ще ме нападнат. Пак нахалните богомолки. Уличте. Ще ги левел. Скорпиончо. То хипнотизира жертвата. И бам! Аре бе! Та пирания е дух! Се бъгнала. Новите хора в тази игра има духове пирани. Че е някоя плячета. Това само като я хванеш, да хрускаш. Айде хора в играта има духове. Айде, попът се зарежда.
В кой ме бие пък сега? Да видим, ще намерим ли класично ястийце. Виждате, че вече хора почнах да убивам такива гепарди. Гепарди, тигри, слонове, хипопотами. Почнах и големи животи. До горилата. Горилата още не съм успял. Трябва да отключи и още някой. Горилата ще си я убием и ще си я хапнем. Горила сега ще се пробваме да убием. Аре бе. Хора, изведнъж хора. Тоест вчера хора. Вчера хора. Се изправих моци с 3-4 без проблем. Хора, ще да ви разкажа една история набързо, за да не скучаете. Опа, праси. Ами добре, леч съм бил малък, някъде, да знам, 2-3 годишен, някъде там сигурно. И с баба си съм слизал надолу. Помня, нали, тя или аз носеше играчки. Тя помня, че някой носеше играчки. И после изведнъж съм си търсил и съм паднал. И после си го чудите. Джуми, как се стрелял? Много лесно. Доста близо до нас има една болница. Те са ме завели бързо там. Са ми шили буде. Са ми го шили. Някой път трябва да ви покажа този белек. Но след като се науча. Някой път трябва да ви сигурно като правя стрим. Аз мисля да направя на стрим, че скоро, но хора, може ли? Хора, пишете в коментарите. Може да се прави стрим през телефон, защото нямам камера в момента. И мога да взема единствено през телефон. Добре. Ей, плахотци! Мирай, бе. Аре, бе, перед. Плахотка така, мирай. Have the what? Ще изедите цели мисля да приключваме. Добре, хора, да сте за клипа, ако така, приятели за малка работа, ще се видим в следващия клип.